И здравейте, какво става, boys and girls? Продължаваме поредицата на Hello Neighbor. Пожелайте ми късмет да я мина. И да, просто да. Нека да започваме с Hello Neighbor. Добре. И хора, само искам да ви напомня, абонирайте се, за да станем 60 000 лайка и правя нов giveaway, който е по-як от сега подписаната топка и мърча. Нека да започваме! О, топката! Ден 1! Почваме! Майко, какви клещави крачета имам. Откъде се засилиш, бе, моя? Мале, как скача? Ето е къщата, ето там. Ето това е... This is my household. Ето ми е топката. Хайде! Той моя герой искаш да направи краченца. Влад, какво е това викане? 100% че то Hello Neighbor е някакъв луд. Чуват се някакви крясъци от някакви детски крясъци от неговата къща. Абе, моля, що отиваш да проверяваш какво има, бе? То сега какво да прави? Аз не мога да бегам, хора! Не мога да бегам! Сега и мене ли ме заключи? Знам къде е ключа. Ето бе! И хора, да започваме. Първо да отидем да разглеждаме в моята къща какво има. Отиваме в килера и взимаме кашони. Те трябва да са много важни. И сега отиваме да отиваме на покрива на нейбъра. Джъмп! Да, тук да не ме види. В банята ли? О, не, в банята. Добре. Общо 4 кашона ми трябват. И са. Нещо. Добре. Аз се качвам ето тук. Поставям един кашон ето тук. Хора, това ме видя. Така, влизай си в къща и не си се показал. Хора, сега отиваме на същото място, за да... Как го щупи прозореца, бе? Не те е срам. Видяхте ли го, хора? Щупи си прозореца. Еба си ненормални. Влизай в къщата ти, бе, да не те виждам повече през живота ми.
И дано пак да не отида в спалнята му, че пак да ме гони. Аз съм едно безобидно дете, хора. Аз тък му го казах да не отива в спалнята му и той пак отиде. През това време аз ще отида в моята къща да разгледам какво полезно имам срещу съседа. Тук е Family. Това е някакво семейство, ама това вече не е ваше притежание, а е мое. Мале! Аз съм клещак, тия баси не си щупих краката. Аз скочих от втория етаж на къща. Сега отивам пак тук. Къде там ми отиде кашончето, бе? Качваме се. Изглежда като катерушка, бе, хора. Ма аз защо не мога да сложа шивания кашон? Хора... Не мога да сложа кашона просто. Аз па не може да ходя дори да се кача догоре. А този съсед, знаете ли какво ще рискувам? Ставам се кашоните тук, ще вляза в къщата му. Това е друг начин. Влизай си, бе. Аз ще му спра тока, хора, аз ще му спра тока. Сега, ето тук ще му спра тока. Няма да гледаш телевизия. Сега къде да му го спра? Готово. И са. Ето го шансът ми. Yes. Мале, хора, не е олимпийски шампион, бе, хора. Как се кача толкова високо? Отива навънка. Хора, скрих се под леглото. О, не, хора, хвана ме. Много тъпо. Сега, мисля, хора, да... Аз съм без кашони. Мале, колко съм зле. Отивам да си взема кашоните. Така, сега си ги взимам трите кашона и отивам пак в неговата къщичка. Хора, не мога да се кача. Влизам бавно, но славно. Къде си? Не, хора, не. Хора, не мога да го мина. Просто не мога.
Са, къде съм, бе? Хора, на някакво място съм, ама не знам на какво. Кой ми казва ей, бе? Хора, това е частта, където съседа беше катастрофирал и убил сестра му. Вижте, ето го. Ето му е катастрофирала глава пред нас. Това наистина ли е изход? Екзит пише. Еми, ще рискувам, хора. И да, това наистина беше изход. И мисля тук да приключи това видео, хора. Абонирайте се за трета част. Чао!